Здравейте, приятели и последователи! Първо, честита ви нова година! Желая ви много здраве, щастие, просперитет и бъдете благословени! Здравей, Михайла! Здравей, Надя! Радвам се, че през настоящата 2024 година ние се виждаме за първи път на екран и се надявам от тук нататък нещата да бъдат в по-чест порядък за нас. Да се явяваме по-често. Дай Боже! А на всички, дай Боже, а на всички, които се интересуват от това, което ние представяме, пожелавам светлина, любов, радост и хармония. Благодаря от името на всички твои последователи. Кажи ни каква ще бъде темата днеска, защото ти поиска да се видим и да направим едно кратко видео. За нас кратките видеа са 30 минути. Да, другите вече не са кратки. Надя, в днешния ден исках да се видим и да коментираме неща, които са свързани с кармата. Тема, която е много застъпена къде ли не, социалните мрежи, в какви ли не медии и нещо, което много се коментира. Обаче това, което ще коментираме тази вечер, ще е нещо малко по-различно. Не от това, което е общо коментирането. Ще допълним малко нещата, които вървят в социалните мрежи. Защо? Защото има някои нови неща, касаещи кармата. Затова исках да говорим тази вечер. И ще почна с един разказ. Много кратичък, защото мен лично ме впечатли. Миналата година, горе-долу по това време, януари месец, попаднах на един филм, който беше сега, коя програмите аз телевизия не гледам, но по принцип моите хора вкъщи като пуснат и гледат нещо и аз минавам и това нещо ме насочи към определен филм. И сега ще обясня защо го разказвам в момента. Сигурно много хора са чували за така наречените масаи. Те живеят в Африка, в Масай Мара. Там е една обширна местност, една част е резерват и заобщо нещо, което е свързано с Африка. Но какво ме впечатли мен, което искам да споделя с нашите приятели и последователи? Впечатли ме това, че те имат войни, които се наричат точно войни. Това са млади момчета на около 20 на години, които правят нещо много интересно. Между другото, филма беше, защо пак разказвам това, един западноевропейски гражданин, швейцарец по народност, немски екип снимаше всичко. И веднага какво се случва? Той се направи на войн Масай. И какво видя този човек? Какво ни представи на нас? Това беше интересното. Войните Масаи са тези, които първо те живеят отделно. Те не живеят с племената там, в поселищата, живеят отделно. И какво правят? Защитават природата. И сега въпрос е с какво се хранят тези хора? Да, те защитават природата, защитават животни, основно животни, растения, не толкова, защото там растенията са малко по-редки, но животни. Влизат в общуване с така наречената, при тях не е зоополиция, но е нещо подобно, което гони браконьерите. И въпросът е с какво се хранят тези хора. Те не са вегетарианци, нито вегани, разбираш. Те се хранят с месо, обаче те защитават животните. И знаеш ли какво правят, Надя? Отиват в поселищата, където живеят масаите. И там и прекарват няколко дена и после на полумайтап, къде не е на майтап, взимат, че открадват примерно по едно животно, което се отглежда там и след това нещо обработват го и така, влиза в употреба за известно време за храна. И сега тук въпросът е, защо те защитават природата, те защитават животните. Не убиват диви животни изобщо. Отиват и взимат от своите съседни там в различните села по една овца или крава. И тук това може да бъде обяснено много добре. То е свързано пак с кармата. Не случайно започнах този разказ. Всички животни, които се отглеждат от човека, независимо къде, те имат кармичен договор с хората за изхранването им.
А всички диви животни са свободни. Те нямат такъв договор. И всякакво така ловуване на диво животно е убийство и води до карма. Ето го защо говорихме за масаите войни. И това са африкански племена. Нямащи нищо общо с съвременната цивилизация. Но те са свързани с богинята майка, с Гея. И те това подсъзнателно явно го знаят. Да. И ето един такъв тип карма. Това е човечеството вече, душите, влезли в физическа тела, какво са направили на другите типове царства, имайки предвид минералното царство, растителното царство и животинското царство. Всичко ето, аз дадах примера с животинското царство, но това се отнася и за останалите. Затова е хубаво, и това можем и пак да го повторим и да го дадем като формули под видеото, всеки да може да се прости с тия царства, с тия неща, които е правил и които е нарушавал вселенски закони. Защото това са си вселенски закони. Те си действат. Дали ги знаем или не, те си действат. Края на краищата. И тук ще посоча още един пример. А пример е следния. Един познат, така дойде му отвътре, каза, ето сега аз ще си взема прошка с всичките зеци и примерно мине така известно време. Това отрас не става, както знаеш, трябва да мине известно време. След това нещо говорим и ми казвам, ти знаеш ли, че вече има куче? Ти знаеш ли вече кучето как ме гледа? И аз казвам как? Ми вика с любов, а преди ме гледаше така малко кукурително. Викам, и кучето разбрало подсъзнанието, че си взел прошка с животинското царство. Защото човека ми каза, колко пъти, кой знае колко животни съм убивал пред предишните си прераждания. Ето го, това е другия пример. И това е един тип карма, на която малко и се обръща внимание. Основно се обръща внимание на типовете карми, които са свързани между личностни отношения, такива, които касаят Земята или Гея, там, общо казано, звездни карми, родови карми, семейни карми и така нататък. Но това е по-различен вид карма, но пак е тип карма. Е тип карма. От тук сега, ние не сме го коментирали това или малко фигуративно сме го казвали, но сега да заостря вниманието. Има си и кармичен съвет. Има най-различни информации, които членуват в него, но първичният създател е там. За Гея говорим, кармичен съвет за Гея, който дава разрешение душите кога да влязат и къде да влязат в физическо тяло. Защото има души, ние сме го коментирали и преди, които когато направят много големи нарушения на вселенски закони, ги връщат в регрес, обикновено в животинско тяло, но това е друг случай. Този кармичен съвет, наред с първичния създател, има редица звездни, извисени учители са там, редица така наречени богове в различни религии, които представляват звездни същности. Този кармичен съвет дава разрешение за това. Обаче има едно обаче. Обачето е следното. Трябва да има една така приемственост. Приемствеността се състои в това. Душата, която иска да влезе в физическо тяло, трябва да си вземе разрешението от родителите. Обикновено от майката или от бащата. Ние това сме го коментирали, само го вмята. И сега искам тук да кажа новото, какво се случи от миналата година. Тъй като измененията на Гея са много големи. Много големи, нищо, че трето измерение може би не личат в такъв вид, но в останалите измерения са съществени изменения там. Примерно, разказвам случай от миналата година. Кармичен съвет, членове на кармичен съвет. Свързват се с човек, който работи, който е в инкарнация. Личност, която, да речем, много високи вибрации, така работи и така нататък. И му казват следното нещо. Така и така след няколко години ще има физически тела налични в вашия род. Искаме да чуваме твоето мнение по въпроса какви души да влязат в инкарнация. И личността, разбираш, хаква, очудва си и казва, чакайте сега, но за какво става въпрос? Вие сте кармичен съвет. Вие трябва да решавате. Обаче сундират мнение, което е нещо, какво беше
изключението, което потвърждава правилото. Човека казва, добре, хубаво, щом искате моето мнение по въпроса, аз ще ви го дам, но все пак вие сте кърмичен съвет. Вие трябва да решавате какво се случва. И човека си казва мнението и примерно след известно време му се представят душите, които ще влязат примерно след няколко години в инкарнация. Ето нещо ново и различно, което касае целият кармичен процес. И то защо? Защото предстоят години, които ще са много интересни за Гея от 2025 натам и които са необходими явно души, които трябва да помагат тук, за да минават процесите по-спокойно. За това става въпрос. И това нещо, което го разказах като случка, е потвърждение на правилото. Изключението, което потвърждава правилото. Така, сега още нещо искам да добавя различно. Надя, ти ако имаш въпроси, естествено може да ги задаваш. Не, в момента нямам. Няма. Аз иначе като знаеш, че като заговоря, няма спиране. Така, другото, което е различното и което се знае от известно време, това е съвсем друг тип карма, който изобщо не се коментира. Така е наречената същност на карма. Хайде сега пък какво е това? Това са такива кармични, как да си изразя, такива кармични качества, които се прикачват към същността на човека, към душата. И той даже няма идея, че това е карма. И те се появяват в един момент, когато се поизчисти останалите типове карми. И примерно си чувала, предполагам, и аз съм чувала много пъти, когато коментираме с нещо с някой човек, той казва, аз съм си такъв. Ма какво означава това, аз съм си такъв? Примерно в това и аз съм си такъв, отговор е, че някъде там, неговата душа, нещо се е случило и нещо кармично се е залепило там и той си мисли, че просто си е такъв, а там има някакъв тип карма, която трябва да се чисти. И тя не се чисти просто е така, с всеобщо знаещите се методи. Тя се чисти с една така тип процедура, която, ако някой се интересува, мога да я изпратя и да работи по нея и да не звучат отговорите аз съм си такъв или аз съм си такава, което на практика означава, че някъде нещо по трасето има, което трябва да се почисти като същност на карма. Да. Това е нещото различно, което го имаме от известно време. И още нещо по-ново. Това пък е съвсем от края на миналата година. Това е така наречената капсулирана карма. Айде пък сега какво е това? За всички, които могат да работят с хора и да влизат в подсъзнанието на всяка същност, те могат да го видят това и да разберат за какво става въпрос. Това е такъв тип карма, когато пак се появява след като се поизчисти всичко останало, такава, която същността я е страх да се изправи срещу всичко това. И под влияние на страха, това нещо се капсулира точно в един тип капсули, които стоят в подсъзнанието. Стои една тъмнина, една капсулирана тъмнина в подсъзнанието. Това също не се чисти просто така, с всякакви, които знаем. Не само ние, които сме давали, но които вървят и по социалните мрежи. Защо? Защото същността просто се притеснява и страхува да се изправи срещу това нещо. Явно това са тежки записи. За това става въпрос. Но и тук има начин, и тук има вариант всичко това да бъде изтрито, но пак казвам, това не е комфорт. Създава тотален дискомфорт на моменти. Познавам хора, които започнаха да чистят такова нещо и в един момент какво се случи? Някои от тях даже легнаха и на легло. Нищо им нямат сили и не могат да станат. Защо? Защото някои от тия кармични записи реално са доста тежички и които водят до такива влияния. Това е новото, което е свързано с кармичните процеси. Пак казвам, няма да говорим за нищо
което върви по социалните мрежи, което е много общо достъпно и което много хора го знаят, много хора са чистили карма, по какъв ли не начин и какво ли не, но тези две нови неща са нещо, което е различно и което така искам да добавя към общо познатото за карма и изчистване на кармични процеси. Надя, ти ако имаш някакви въпроси, също може да Ами аз да си призная, нищо не четах по тези въпроси. Видях само, че някой ми беше пуснал, че 2024 година ще бъде година на кармата. Тоест, предположих, че тази година ще бъде така, хората ще усещат, че трябва да чистят карма. Но честно казано не ми е попаднало повече от това. Нали, какво значи 2024 да е година на кармата? Ами, то много отдавна започна да се изчиства огромно количество карма, още от края на 2022 година. 2023 също беше доста така бурна в този аспект, но 2024 година тя е година осмица. Това е много божествена година. Много божествената година нещата ще вървят в много усилени темпове. Затова и астролозите го казват, че 2024 година на кармата, тя ще е различна година. Не, че някоя година си прилича с друга, значи това е мое мнение по въпроса. Да. Поне при мен, от как съм си тръгнала по пътя, няма една година с една, която да си съвпада. Няма такъв случай. Всяка е различна. Само че тази ще е май доста по-различна от всичките различни, които са минали до сега. И тук искам още, може би, нещо за нашите приятели и последователи да добавя. Ние сме го коментирали и преди, но сега ми се ще малко пак да му обърна внимание. Може би то е леко продължение на това, което направихме като последно видео за 2023 година, когато взето се вместихме в рамките на 30 минути, а сега, както виждаш, ще сме и по-кратки. Но две много важни неща. Едното е така наречените жлези с вътрешна секреция. Обаче говориме за тези, които са в етерното тяло. Това са за енергийната ендокринна система. Хайде така да го кажем. Изключително важна е. Изключително важна е, особено в момента, в който се трият големи количества карма. То не е количество, то са такива кармични записи. Такива се трият много отдавна, но пак казвам, масово тази година ще е така малко зор по тази насока и много хора ще разберат, че триенето на карма на моменти е доста сериозна работа. Та ендокринната система, тя трябва да е в много хармонично състояние, тази ендокринна система. Хубаво е да се облива със светлина и любов в цялата ендокринна система, за да може да се поеме това изчистване на карма. Сега ще обясня защо. Защото една част от нея, по-специално, това са надбъбречните жлези. Два от хормоните на надбъбречните жлези се влияят много пряко от това. Това са адреналина и кортизола. Какво предизвиква един и какво предизвиква другия? При кармичните процеси тръгва се от етерната надбъбречна жлеза, за това говорим. Тръгвайки от там, какво се случва с адреналина? Нещата минават на физическо ниво. Адреналина, практиката е доказала, че може да бъде намален с пиенето на големи количества вода или с физически труд. Така се изразходва адреналин. А той ще се появи. Няма начин при такива сериозни кармични процеси той да не се появи. По-различен обаче е въпросът с така наречения кортизол. Той се изследва, че той може да бъде изследван в каквито и да е лаборатории. С тая разлика обаче, че при хора с отворени канали за комуникация
нивата на кортизол, които оказват влияние и на физическо ниво, са много по-ниски от тези, които са заложени в лабораториите. Кортизола предизвиква тип депресии и някой път много сериозно главоболие. И някои от главоболията се дължат на повишените нива на кортизол, които, пак казвам, тръгват от определени кармични записи, минава се през етерната надбъбречна жлеза и отиват на физическо ниво. И затова има, така да се каже, спасение. Природата го е дала. Това е женшен. Женшена намалява кортизола. На здраве! Мерси! А пък другото, което се знае, което всички би трябвало да го знае, че тия два специално хормона на надбъбречните жлези влияят пряко и на кръвното налягане. Не случайно докторите, като тръгват да изследват, когато се появява то, започват да търсят сега бъбреци и това трябва. И тези два хормони трябва да се изследват, защото те влияят и на кръвното налягане. Но пак са свързани, пак казвам, с изчистване на редица кармични записи. Добре, има ли някаква формула, която човек така по-обща да почне да си я казва? Защото числене на кармични записи значи да имаме някакъв вид трудности в някакви житейски ситуации, което съм го разбрала. Не само това. Не само това. Не само това. Може да се стигне до така наречения тип разболяване. То реално не е вирус, не е болест. Това е второто, което може да доведе такива кармични записи до така нареченото разболяване. Има една процедура, която ето тук пред мен, аз я имам от известно време. Може да я пуснем, да ти изпратя по мейл, да я сложим под видеото. Тя ще помогне и за друго. Тя е формула, молитва към господарите на кармата. Защото и там си има иерархия. Тя ще помогне обаче и за изтриването на някои от негативните записи на подсъзнателно ниво. Малко по-дългичка е. Не е 2-3 изречения, но пак казвам, може да помогне. Хубаво е да се чете превентивно. Може и превентивно да се чете. Да обясня на хората, че когато сложиме някакъв материал под видеото, значи, както виждате видеото в YouTube, винаги в долния десен ъгъл има една стрелкишка и трябва да кликнете на нея, за да се отвори информацията. Иначе ще се опитам пак да повторя информацията като първи коментар, за да е по-видимо, може би, защото винаги забелязвам, че някои хора не го виждат. Да, и питат, мен също са ме питали, аз съм отговаряла същото, това, което ти казваш в момента. Сега се отвори разширението. Сега някъде е стрелкичка, на друга да пише думичка, примерно, ако на английски пише more или на български още, в момента, в който се натисне това, излиза абсолютно цялата информация. Има различни варианти, явно зависи от типа на Windows и дали е Windows, дали е Android и така нататък, зависи от софтуера в края на кращата, но вариантите са това. Така че може да бъде дадено такова нещо, което да... Нади уморена днеска, виждам. Не, аз щях да кихна, не знам какво ми става. До сега не съм кихала, не знам, просто в момента, в който почнахме записа и почнахме да кихам. Ти си изчистваш. Ето, кихането е изчистване с елемента въздух. Това е кихането. Ето, значи в момента, сигурно може би и ти започна, говорейки на тема за карма, нещо кармично да изчистваш с елемента въздух. Ето, това е кихането. Това добре, това е лесно изчистване. Лесно е, да. Лесно е. По-леките неща се изчистват с такива мероприятия, но има и други неща, които могат да изчистват. Примерно, ето сега сме на тая тема, освен с елемента въздух, изчистване с елемента вода. Това е
отдолу това, което излиза, изчистване с елемента вода. Когато има ускорено изчистване на кармични процеси, много често посещаваме WC. Да. Изчистване с елемента вода. Отделяме А доста другата... вода. Да. Независимо дали си поел водата, просто става с елемента вода. Изчистването излиза водата от тебе. А когато е изчистване с елемента земя, това е другото изчистване, голямото изчистване. Това е с елемента земя. И той тогава на моменти е по-редичък. Да. Когато са сериозните кармични изчиствания, значи и червата отиват в един момент. Някой път, пак казвам, това изобщо не е вирус. Така че някои веднага, като видят такива процеси, казват, това е вирус. Не всеки път е вирус. Да. По принцип може и да е такова кармично изчистване. Така че ето елемента въздух, вода, земя. Ето ги изчистванията, които са от нашето физическо тяло и не само при кармични процеси, но основно са при кармични процеси, които са по-усилени. Ама то пак може да не се чудят. То пак може да възникне, че, например, човек трябва да изчисти някакви взаимоотношения с друг човек и просто да влезат в някакви енергийни обмени, така да се каже. Сега предполагам, че ще бъдат отрицателни и след това на човешкото тяло да започне да се чисти. Без да има болест, без да има нещо, просто като следствие тези енергийни обмени с човек, с който имаш карма да чистиш в момента. И не само това, ти много така правилно го каза. Ето аз мога личен опит да кажа. Примерно тук в началото на годината и края на миналата година, мои близки от семейното Меркаба бяха ударени точно с такива негативности. Едното даже беше магия, другото беше 2 пъти уроки. Ела да видиш каква беше реакцията при мен. Защото аз контактувам с тях, нали? Това е семейно Меркаба. Значи реакцията беше едната, точно това, което казахме. Тотално изчистване с елемента земя, чак се беше разводнило всичко. Това беше при урокито. А при магията, освен това, беше и с изхвърляне. Да. Искаш да кажеш, че ти си поела тия енергийни негативи и те са минали през тебе, за да стане изчистването. За да мога да ги изчистиш. Да. И точно с елемента вода и с елемента земя. И беше на моменти много бързо мина, но много неприятно. Изключително неприятно. Но ето това изчистване, примерно на такива негативности, защото е ударено моето семейно Меркаба. В момента, в който е ударено. Да. Тези, само да поясня, тези негативности отиват обикновено при хората с по-високи вибрации. Това е, така работи Вселената. Тоест, те го отнасят винаги във всичко, но е ясна ситуацията и при това има възможности за реакция. Така че много бързо се оправят нещата, но ето го като факт. Да, хубаво е да се знае това нещо. Да. Тоест нещата, които днеска говорихме, са прагматични, хайде ако мога така да ги кажа, които са насочени и към трето измерение, но идват нещата от това, което някога някой е творил през предишните си инкарнации. Да. Аз тук имам една писанка, която сама ми дойде в градината. Тя иска да слуша. И тя, ето я, значи имаме да изчистваме някаква карма. Здравей! Защото... Я покажи я пак. Да, ето я. Здравей, здравей. Ти имаш да слушаш. Добре. Да, тя е много любопитна. Тя е много любопитна. Ето, тя се видя в кадър. Ето, сега иска да се качи на лаптопа. И тук върви около мене, докато ти говориш за кармата и викам, нещо и стане интересно. Ние сме го коментирали това. Котките са тип много специфични животни. Те и това правят. Също чистят кармични записи, а някой път поемат и доста от стопаните си, някой от кармичните записи. Благодаря ти много за днешната информация.
доста е полезна, защото да го имаме в предвид, особено за тази година, след като хората наричат година на кармата. Така че може след време някои хора, ако са усетили нещо, да споделят нещо под видеото, да ти задават въпроси, дори да кажем след месец, ти винаги си проверяваш какви са отзивите. Да, проверявам си така че видеята. след време може, когато хората споделят какво смятат, че им се е случило и така нататък, да направим друго видео, в което просто да изкоментираме техните случаи. В тази връзка това го предлагам. Стига да има такива и стига да има, да ги предложат. Естествено, просто предлагам на хората да направят такива коментари, дори и след месец, след два, нали? Това не пречи просто да направим, защото годината тепърва започва и тепърва ще я коментираме. Така е. Годината започна календарната, но другата, астрономическата, все още не е. Астрономическата не е, духовната също не е, но ще им дойде и на тях времето. На тях времето, да. Благодаря ти много. Беше много целенасочена и полезна, надявам се, не само за мене. Радвам се, че е така за теб. Надявам се да и за другите наши последователи и приятели. И на всички пожелавам светлина, любов, радост, хармония и вселенска мъдрост. Благодаря. До нови срещи. Благодаря. До нови срещи.